Деян. Добре, защото забравих да Тук допълнителна врата. Добре. Тази заключена, не? Не съм подписана. Айде да оставим. Затворено ли? Чакай. Ще го отворя. Може тук съседи. Някой да излезе. Довиждане, лек ден! Що спе? Само е тук и 300 по-общо от виждам. Мъкненец. Е, тук е супер. Тук е просто от войната. Мазенци няма ли нещо? Аз си казвам, мятайте се. Супер е местото. Супер много място има. Легла за нещо, някой ако трябва крашва тук. То всичко има на това. Може да се измисли това направо, някой може да спи в кухнята. Няма никакъв проблем. Той та.